Това е след новогодишната маса. Пълен, абсолютен гром. Това остана от двудневните приготовления за посрещането на 2008 година. А! Един човек е останал заедно с другите неща. Извинявай. Вие сте част от интериора? Да. Браво. Ето. Това остана след голямото празнуване. Се едно имало тайфун тук. Пробват ли си и аз на припаса съм бил скоро там след това? Това нищо не е. Кажи лека нощ. Лека нощ. Махни.